Българската национална телевизия представя серийния анимационен филм «Легендата за Снежанка». Сега Джак е подчинен на Злата кралица. Завежда Снежанка в омагьосаната гора, от която никой никога не е излязал. Горските духове обаче разпознават в лицето на Джак своя принц. Младото момче успява да измъкне себе си и Снежанка от гората. Но Джак успява да пъхне необикновено огледало в джоба на Снежанка. Каква е задачата на това огледало? Джонас, великият магиосник. Въздух, земя, вода и огън? Какво значи това, бос? Не знам. Но да се опитаме да обединим силите на елементите с меча на Миларка. С меча ще победим Злата кралица и ще върнем свободата на Снежанка. Уди! Дай на мен! Не помръдва! Да се обединят елементите със силата на меча на Миларка. Елементите силите на природата ли са? Не разсъждавай толкова. Ще прегрееш, Джоли. Не се заяждай, Уди. Притеснявам се. Мислиш същото като мен ли? Да, Джоли. Мисля точно същото, което ти мислиш сега. Слушайте, и аз се сетих за същото. Помниш ли приключенията ни, когато двамата предприехме пътешествието за знание? Да, намерихме трите радости. Елфите се оказаха добри, а благодарение на те, Попи израсна здрав и силен. О, смущаваш ме. А когато попаднах в беда при таласъмите, ти ме спаси с помощта на вълшебния плод. Те са огнени духове. Техен принц е Гоби. Познаваш го. Упорите, но мил. А накрая феята на вятъра, мил фей, много те хареса. Мен всички феи ме харесват. Ура! Успях, Снежанке! Мил фей, ще ме смачкаш? Знам, че феите ме харесват. Джоли, стига си се хвалил. Свърши ли да разказваш за себе си? Да. Та за какво говорихме? Джоли, не се разсейвай, а внимавай. Трябва ни помощта им. Чудесна идея. Да ги повикаме. Добре, ще извикам Попи, Гоби и Милфей. Ще ни помогнат. Хайде, тръгвам. Да пътуваш сам напоследък е доста опасно. По-добре да сме заедно. Джоли, напоследък се държиш като възрастен. Доста си пораснал. Съвсем естествено. Вече не съм дете все пак.
Джоли, добре ли си? Добре съм, но не видях камъка. По-стара и по-стара с всяка измината минута. Единствената ми надежда е да хвана Снежанка възможно по-бързо. Но имам още един кос. Дойде време да го извикам. Нямам търпение. Ами ако се провали... Призовавам духа на Джонас, великият магьосник. Кой ме събуди? Какво става? Защо съм тук? Мен ме викат, когато нещо не е наред на земята, но съм уморен, спи ми се. Великият магьосник Джонас има фантастична мощ, но кралицата рискува, когато вика Джонас. Защото той е по-силен от самата нея. Велик магьосник Джонас, настъпи момента да използваш твоята мощ, да спасиш земята от голяма тегоба. Изглеждаш ми болна, май доста си страдала. Джонас, жестоко същество, маскирано като невинна принцеса, турмози сега страната ни със своите магии. Казва се, Снежанка, ти трябва да я унищожиш. Измъчили сте се, но няма страшно. Ще разреша проблема. Според мен, тази пътека води при нашите добри приятели. Нали така, Снежанке? Прав си, струва ми се позната. Ей, вие! Хайде, нямаме никакво време. Да вървим. Стига си бързал, Джоли. Пият вода. Всички сме жадни. Добре тогава, да почине малко. Какво има, Куку? Доста е странно. Какво става? Животните бягат панически. Страхуват се от нещо. Боже, какво ли е станало в гората? Ще проверя. Виж там, има нещо. О, не, поляните. Камамил, защо са променили цвета си? Не знам, Джоли, но цветът е изчезнал от всичко. Не го вярвам. Джоли, добре ли си? Я да видя. Какво? Какво всъщност става? Ужасно е. Защо му удари? Всичко се е вкаменило. Горката малка катерица. Ужас! Ако цялата гора се вкамени, няма да имаме храна. Какво ще ядем? Ами сега... Не говори така! Невъзможно! Какво ще правим? Ще ви отговоря. Вижте сега какво ще стане. Какво правиш? Ето и за теб, малък приятел. Най-добре да изчезваме. Направили сте много пакости. Време е да се предадете. Ти с птичката. Снежанка ли си?
Миловидното ти лице прикрива злото, което носиш в душата си. За какво говориш? Ти въобще не познаваш Снежанка. Млъкни, малките деца да мълчат. Какво? Кой си въобразяваш, че си? Слушай, Снежанке, ела с мен в замъка в Зелената долина. Трябва да се починиш, иначе ще те превърна в статуя. Не си придавай такъв мил, невинен вид. Нати! Сега да бягаме! Ще си отмъстя, обещавам! Чакайте, гората скоро ще е изцяло вкаменена и мечът на Миларка. Трябва да ги спасим. Бързо! Хубава идея! Ще извикаме елфите и таласамите. Помогни, Джоли. Хайде! И вие ли искате да дойдете? Умни са, но може да ти пречат. Но не забравяй, че животинките могат и да ти помогнат. Вземи ги. Ние тръгваме. Покет, Милк, Ку-ку! Хайде, Джоли, тук става опасно. Покет, Милк и Ку-ку! Милк, Покет, Ку-ку! Хайде да изчезваме от тук. Ще вкаменя цялата гора. Никога няма да избягате. Мечът на Миларка! Спрете! Ще ви превърна в застинали статуи. Ще спите завинаги. Всички залегнете! В езерото! Бързо! Хайде! Няма страшно! Ще се справим! И какво ще постигнете? Колко ще изкарате без въздух? Сега ще видим! Какъв шум вдигнаме от задобената дрямка. Виж какви сладки животинки. Внимавай, може да са опасни и да хапят. Това са Милк, Покет и Ку-ку. Казват ни нещо. Искам да си поспя. Принц Гоби, чуй какво ти казват. Какво има, приятел? Какво каза? Снежанка и другите са в опасност. Хайде, предайте се! До кога ще издържите там? Покажете се и излезте. Злото ще е изкоренено и хармонията в света ще се възцари. Това е наказанието, че тормозите кралицата на Зелената долина. За какво говориш? Ние се борим против злото. Повярвай, мащехата ми се държи като зла лоша вещица.
Не ти вярвам. Какво става? Безпомощен си без магическата си пръчка. Какво? Какво направи, глупав магьосник? Нали уж си велик? Не се справи с момиче безпомощно като Снежанка, а? Слушай, Прилеп, иди в гората веднага и чакай заповедите ми. Ще превърна проблемите си в камък. Който ми пречи, ще се вкамени. Джонас, безполезен си и сега ще превърна и теб в статуя. Измами ме, зла кралице. Пази се, Джонас. Какъв глупак се оказах. Много ме е срам. Снежанке, щях да те вкаменя, а всъщност кралицата е злата. Иска да ме убие. Прости ми, Снежанке, прости ми. Сгреших по отношение на теб. Дръжте се всички! Гоби ще ви спаси! Мечът на Миларка, да отидем при него бързо! Дано мечът да е още там! Спокойно! Ще стигне меча! Бъди смела, Снежанке! Помнете, не гледайте светлината. После ще говорим, Джоли. Да обединим силите си. Вода! Вятър! Трите елемента!
Мечът ще възвърне силата си. Пак не се помръдва. Защо нищо не се случва? Огледалото каза, има 4 елемента. Вода, въздух, огън, трябва ни земя. Права си. Но кой ще помогне да намерим четвъртия елемент? Не знам. Огледалото спомена 4 елемента. Вода, въздух, огън. А земята? Ще успее ли Снежанка да намери четвъртия елемент? Гледахте епизод от серийния анимационен филм «Легендата за Снежанка», подготвен за излъчване от екип на Главна редакция Кино. Преводач Ивайла Божанова, редактор Цонка Павлова, тон-режисьор Лилия Ангелова, режисьор на дублажа Людмила Кръстева, и артистите Мина Костова, Весела Хаджи Николова, Венета Зюмбюлева, Тодор Георгиев, Виктор Танев.